Господине, вие се казвате? Марин Гецов се казва. Имахте петна по краката ли беше? По краката, да. Колко години ги носите? 10 години, че и повече. Опитвали сте да ги лекувате? На много места съм опитал. Резултат? Не. Сега като изкарахме камъните от злъчката. Вече 2 месеца ги няма и няма съглед краката. Аз затова идвам да видите има ли още камъни от злъчката, как и що. Да, ние рецептата я направихме 2 пъти. 2 пъти. Той е в мен това, где съм го правил. И видяхте камъните. Видях, да. И кожата се изчисти. Изчиства се, няма ги петната вече. Да. Това е важното. Няма ги. Ние по-нататък още един път ще прочистим жлъчката и няма да имате този проблем. Аз съм сигурен, тъй като и други хора съм лекувал, не съм много тия с кожните проблеми, но има доста излекувани хора с такива проблеми и знам, че това може да се излекува. Явно злъчката. Е плащала фирмата в Централния госпитал на строителни войски на Руската федерация. Съм бил на изследвания, не се откри в София, в медицинска академия 3 пъти. Само дебнатка стане 2 часа 40 лева да вземе професора. Викам, не съм блъскаме с тея да пушим цигари, нищо не правим. Ай върляга, кай че ти вестници. Кафе си вземи това. Къстане 20 да те прегледам, да вземе 40 лева. Че до тук ти иди, не за парите. Ама нищо, отиваш направление едно друго и нищо не е. Няма изчезване. В Москва твоята фирма е привела 2 пъти по $1500. За това? На скъпия долар. Да, за изследвания. Главболгастрой. Тя фирмата е известна в България. Ами разбира се. Не, то отначало то са приначи. Отначало беше копривна треска и копривни са и отоквинки. Аз с инжекцията съм ходила в чантата 2-3 години. Ако задуши някъде по гърлото, да покажа поне инжекцията. Извадих в Плевен сливиците и то се обърна. И стана, отока изчезна. Сега съм без сливици, на стари години го извадих, на 47-8 години. И започнаха тези петна. Тези петна няма спасение. Няма спасение от тези петна. Ето, че може да се оправи. Виж, аз за това идвам, пак говоря си го нормално, направо си го говоря и това е. Много съм се патил от това нещо. Много съм се патил. От отоквинки, поне, викам, нямам сливици, ама поне няма да ме задаша вече. Да. Те алергиите са израждали са били, са приначавали. Значи то алергия ли, екзема ли? Не е екзема. Правят ми такова. Биопсия ми правят в София, в медицинска академия 2 пъти. Доброкачествена екзема, субакупна екзема, си го спомням. Правят биопсии, парченци, количка, вземат, изследват, те. Добре, изследват, ама питам ги, каква е причината? Аз за това съм дошъл. Кажете ми причината. То е едно тяло, бе, човек. Аз съм 2 метра човек, ама едно тяло. Вижте каква е причината, колко от пари всичкото си плащам. Ами, ще видим сега, сапун, за 5 лева един хубав сапун, едно такова, викам с накъла, чакай сега, аз не идвам за косметичен ремонт. Идвам за истински ремонт. За вътрешно. За вътре, така е, зато и че... Но от 2 месеца, не знам сега, може пак да се поят, но от 2 месеца ги няма тия неща. Няма ги. Да, юни месец я правихме, юни месец се прави тая. Да, 2-3 месеца. Аз си водя и статистика, защото човек не може да помни абсолютно всичко, да. Първия път прегледа е бил на 4 март 9 година, след това на 5, на 09 5 и вече на 14 съм го започнал изхвърляне на камъните и първо варение на вилото, всичкото и тук какво съм приемал. Тук всичкото какво съм приемал. Ето ги и тия. Само съм запазил тия за камъните. Камъни с лъчката, пликчетата съм запазил. И това е. Добре. Но от толкова години... Как сега се оправи? Сега от 2 месеца да не ме тръгва. Туда колко инжекции съм удреше на инжекция, не ги знам. Те пречели на другите органи и за 20-25-6 дена изчезват. То блокирва тая инжекция, блокирва дейността
Аз не знам не мога на медицинска да се изразя, ама блокирайки истията, като мини действият на инжекцията, то се започва пак да се действа. Да, ама сега няма да е така. Сега ги няма аз се зачествах и като краснах, ма е срамно тъй някой път, който ще кажа, то човек, от самия мен не ми е приятно, но сега тук август, половината, септември, октомври започнах, не се зачествам тук. И зато и дойдох, нали, да видим как е положението. Аз се обадих, казаха, че до към 6 са се работили. Тук съм, да. Защото събота по-малко хора има. Да. В резюме, това е. То човек като напредва егенето, доста болячки се появява, защото аз съм живял ненормален живот. 20 години съм разведен, 20 години почти горбичия. Сега съм се справил 2 години в Търново работя. Тук и днеска иска да се работи. Не отивам на работа, викам, ще ходя до Плевен, имам си моя работа и това е. Добре, господин. Знам.